Добър вечер на всички и добре дошли. Моля само някой да ми даде знак, ако обичате, дали се чувам. Ако се чувам добре, всичко е точно. Ще изчакам така, за да видя някой да ми отговори. Благодаря ви за което предварително. Така, Денис ми казва, че звука се повтаря. Момент само. Добре, сега е окей, звука ми дават знак. Окей. Добре ли се чува някой друг? Може ли да ми отговори извън... Окей, Ваня ми е отговорила, че се чува. Благодаря и на Мишо. Добър вечер още веднъж. Добър вечер на всички. Тази вечер имаме удоволствието да имаме на разположение най-новата звезда в екипа. Това е човека, който аз познавам вече близо 3 години. Мисля, че минаха. Толкова много хора се случват в този бизнес. Няма как да помня точно от колко време се познаваме, но мисля, че около 3 години. Откакто за пръв път видях това момче, наистина още тогава видях пламъка в очите му. Той измина дълъг път. Като започна, беше още така за мене, чисто и просто казано, нали, една тинейджърска мечта, въпреки че вече беше на около 20 години, но в моята кариера, как да кажа, хората, които така развиват успешно бизнеса, имат мисленето, в миналото бяха хора, които около 25 годишна и нагоре възраст се позиционираха някакси от моя опит, в моята представа. И тъй като, както знаете, колкото и опит да има човек, не винаги е прав. Аз там видях едно желание, но не бях сигурен какво ще се случи. Мина през много различни етапи кариерата на Денис Кавръков, но факт е, че той не се отказа, продължи напред и постигна първата си голяма мечта. Така че днес имам възможността да го поканя тук на живо и ще съм много щастлив, ако може Денис да включи своята камера, за да започнем с теб една прекрасна дискусия, да разкажеш част от твоя опит, да разкажеш за себе си, кой си ти, защо започна този бизнес. Първо, ако обичаш, заповядай, за да кажеш на колко години си и от колко време си част от нашата система и в LR Health and Beauty. Благодаря ти за това, че ти прие моята покана да бъдеш тук за всички нас, за да споделиш своя ценен опит. Както казах в началото, твоята възраст за мен, аз се подценявах, когато ти стартира, мисля, че беше точно на 20 години, но ти опроверга това мое, как да кажа, лимитирано вярване, ограничаващо вярване. И от тук нататък вече аз знам, че е възможно в новото поколение хората да се развият и ти си един типичен пример за това. Заповядай да споделиш това, което те помолих. Здравейте на всички. Ако може да ми кажете, чувам ли се добре, виждам ли се добре, долу в коментарите. Накратко за мен, на 23 съм, Роска, ти винаги ме бъркаш. Всеки път с една година надолу, когато бях на 22-21, казваш, нали? Всъщност започнах с MLM на 18 години. Започнах с LR обаче на 19. Историята е дълга и сега ще я разкажа. Искам да кажа всъщност, че аз не срещнах случайно LR. Аз винаги търсех тази възможност, винаги търсех бизнеса, винаги търсех шанса. Просто не знаех под каква форма ще дойде той в живота ми. Нали, в случая е LR. Започнах работа на 17 години. Даже мисля, че нямах и 17, тъй като живеех с родителите си. Исках да започна да печеля парите си сам, да спра да искам от нашите, исках да излизам, почнах да се виждам с момичета, нормални неща за тая възраст. Оттам нататък първата ми работа беше сервитьор. Повечето хора минават оттам, сервитьор-барман, и започнах в едно кафе, където ми роди братовчетка ми. Така, нямах години, но взеха ме на работа и още на втория ден разбрах, че това не е за мен. Защото там печелех пари, които аз знаех, че никога няма да сбъдна мечтите си с тях. С тези пари
Какво правих? Аз работих там около една година и с тези пари можех просто да живея, да плащам някакви сметки, да помагам на родителите си, да имам за кафенце. Купих си кола тогава, но за това ще кажа и малко по-късно. И какво се случи там? Изкарах месец-два и започнах да виждам, първия пример за успех беше шефа ми. Защото аз тогава нямах обкръжението, нали, обкръжението, което имах, бяха хора на моите години, нямаше как да видя някакъв конкретен пример за успех и се вгледах в него. Той имаше няколко бизнеса, беше рол модел за мен по това време и го попитах в един ден, Дидо, Даниел се казваше, какво да започна в 21 век, за да сбъдна мечтите си, да живея като теб. Защото какъв беше моят живот тогава? По цял ден на работа, когато нямаме клиенти, аз скролвам, той е на почивки, той е в Турция, той е в Гърция, той е със семейството си, с жена си. И аз там почнах да осъзнавам, че трябва да мина, нали, от другата страна на квадрантите, за който е запознат с 4 квадранта. И знаех, че това, което живея в момента, не може това да е живота. Нали, няма шанс това да е всичко, което предстои за мен и търсих варианта. И го попитах и той ми каза, Денис, напиши в Google МЛМ и започни да четеш. И на следващия ден аз вече бях прочел всичко възможно за МЛМ, MLM, нали, Multilevel Marketing, той така го наричаше МЛМ и се смееше. Бях прочел всичко възможно за тази индустрия в интернет, обаче там знаем, че има всякакви глупости, дистрибуции, кремчета, нали, което не е голямата картина всъщност. Но това беше първото, което видях. И на следващия ден му казах, Дидо, виж сега, аз искам да сбъдвам мечтите си. Нали, искам да живея като теб, а не да работя за хора като теб. Може би съм бил арогантен тогава, но такъв съм бил. И това ми е бил пътя. И той каза нещо каза, не си разбрал като хората и ми даде книжката Богат татко, беден татко. Каза, когато я прочетеш, ще ти кажа кое е нещо да прочетеш след това. Тази книга я прочетох за около 3-4 дни. След това той ми даде в ръцете 4 потока на парите, там вече главата ми избухна. Видях квадранта на парите, видях къде се намирам, казах си, че няма шанс да живея този живот, който в момента водя. Модела, който съм имал от родителите ми, ходи на работа, печели някакви пари и дочакай пенсия. Но това не е моята мечта. Моята мечта е да пътувам, да карам готина кола, да имам свободно време, да бъда до семейството си, защото аз имам малка сестричка, която всеки път, когато аз отивах на работа, втора смяна, тя плачеше на вратата, бате, искам да си играеме. Тя е 12 години по-малко от мене. Тогава беше на 5-6, когато започвах работа. Така, значи, извинявай малко пауза, тъй като ти имаш много опит в тази дейност, знаеш кое е най-важно да кажеш на хората. Но тук ключовия момент е, тъй като всички знаем, че има някаква причина винаги. Има две дати. Едната дата е, когато човека си подписва молбата в ЛР, тъй като тая информация достига до него. А другата важна дата е момента, в който човека осъзнае какво може да постигне и вземе решение да го направи. Преди обаче това да се случи, тая компания да дойде в твоя живот, се е случило нещо ключово. Значи ти си търсил, така или иначе, ти си търсил инструмента, нещото с което ти да бъдеш човек, който не иска да работи в така познатата система, нали, на служителя, да бъдеш на работа с работно време, да имаш шеф, да имаш ограничения в израстването, нали, и в крайна сметка си искал да имаш нещо свое. В същото време обаче ти си бил лимитиран от това, че си нямал възможността да стартираш бизнес, тъй като ти дори на онази възраст си имал някаква представа, че съществуват много възможности за бизнес, но тъй като не си вярвал, че можеш да започнеш бизнес, тъй като нямаш капитал, в крайна сметка ти си търсил нещо, но това, което тебе те е активирало, е било начина на живот, нали? Това, което ти си виждал като така наречения лайфстайл на човек, който е твой приятел. На колко години беше той? Около 45. Така. Шефа, за него става дума, да. Значи това е зряла възраст, нали? Човек, който на една зряла възраст вече е постигнал нещо, което на тебе ти е харесало и той те е отворил, значи той те е насочил към литература. И вече след като си прочел съответни книги, тогава вече ти си разбрал, че това е нещо, на което си струва да обърнеш внимание. Защо избра да работиш точно в тази сфера? Кое ти направи най-добро впечатление и кое така те мотивира, за да избереш първоначално да стартираш в мрежовия бизнес? Мрежовия маркетинг е бизнес за обикновения човек. Той може да стартира, всеки човек, без да има капитал.
без да има опит. Нали, капитал, говоря всичките огромни суми, за които сме чували, над 100, 200, 300 хиляди лева, без да поема риск, без да е нужно да има предишен опит, без да е нужно да има образование. Тук никой не те пита какво си завършил. Тук те питат, искаш ли да се учиш и готов ли си. Ако да, заповядай. Нали? Е? И Коя може би компания реши, с коя компания реши ти да започнеш тогава? тогава, случайно в живота ми, всъщност защо разказвам тази история. Първо, аз винаги съм търсил възможността и това е много ключово. Защото ако човек не е отворен и не иска да чуе, да научи, той няма как дори да дойде тая възможност в живота му под някаква форма, тя ще мине и той ще я пропусне. Нали, но аз винаги съм я търсил и в един момент, докато стоях на бара тогава третата книга, четях бизнес школа, влезе едно момче и направо се залепи при мен, беше клиент, за първи път го видях. И каза: здрасти, нали, запознахме се, виждам, че четеш книга за мултилевел маркетинг. Само един момент. За да не правим лоша реклама, защото ти после си спрял, нали, да най-вероятно с тази компания, нека да не споменаваме коя е тя, защото може би не Да, искаме по никакъв начин негативно да влияем на някой, ако реши да направи друг избор, в крайна сметка. Но ключовото тук е, което ти ще продължиш, че ти вече, имайки веднъж намерението, осъзнавайки, че ти искаш да започнеш нещо такова, нали, възможността е дошла при теб под формата на предложение от човек, който е бил твой клиент там. Да, и може би случайно, но нали, най-вероятно нещо, аз съм си го привлякал. Той влезе, видя, че чета книгата на бара и ми сподели за тая възможност, при която отново ключов момент. Той много държеше да ме запознае на живо с братовчетка си, която беше в тази компания, но това трябваше да стане след 9 месеца. Нямаше онлайн тогава и на мен не ми идваше на къла да му кажа, нека се чуем онлайн. Той винаги, когато му звънях, казваше: човек, чакай малко. Изчакай, ела във Варна. Тогава ми предстоеше да замина да уча във Варна, тък му завършвах 12 клас. И аз съм чакал 9 месеца от февруари до октомври, за да се запозная с нея. И още при срещата ни на кафе, бяхме на живо, нали? Паулина се казва. Тя ще я спомена, все пак тя ми вкара тази муха вече на живо за мрежовия маркетинг. Аз видях пасивния доход, човек. Аз видях пасивния доход и даже въпросът ми още на първото кафе беше, тя ме пита кое ти хареса най-много от всичко, което ми разказа. Нали, начерта квадрантите. И аз викам: виж сега, нищо не разбрах, само видях, че мога да печеля пасивно. Нали, и викам: кога доходът ми ще стане пасивен? И тя се засмя. Вика: чакай, ти не си започнал, нали, какви пасивни доходи. Оттам тръгнах по пътя с тази компания. Няма да споменавам името, не защото да не правя лоша реклама или нещо, няма правилна компания. Има правилна компания за теб, за човека. Нали, всеки си намира мястото. Тръгнах с нея, придобих някакви знания, придобих някакъв опит, съответно учих доста теория, но в един момент реших да спра. Видях, че може би средата не беше за мен там. И оттам какво се случи? Аз не се отказах от мрежовия бизнес. Аз може би спрях да го практикувам. Имах една дупка така между двете компании, но аз никога не се отказах. И даже ще го кажа така: аз не се отказах не от мрежовия бизнес, аз не се отказах от мечтите си. Защото тогава беше момента, в който аз бях останал без работа 3 пъти. Вече по това време бях само сервитьор, което е нормално на тая възраст, нали, какво да работиш. Видях, че сигурната работа изобщо не е сигурна, защото много бизнеси фалираха в момента на COVID 2020. Видях, че сигурната работа не е сигурна, бизнеси фалираха, хора останаха без работа и в този момент ние вече бяхме завършили. Аз учих информатика и бях с мисленето, нали, че ще стана програмист, ще печеля добри пари, което е така. Но по моите връстници започнах да виждам как хората от моя клас, имам предвид, които завършиха това нещо, аз започнах да виждам как тази добре платена професия всъщност къде ги вкарва. Пак в един офис от сутрин до вечер и аз не исках да живея това нещо. Оттам, какво се случи? Написах си молбата всъщност с Адриан се познаваме, тогава се познахме от 5 години, нали? Излязох с него, той беше стартирал, той е мой директен спонсор, беше стартирал в Елар и беше постигнал ниво младши менеджер, което за мен е тогава 4000 оборот мираж, нали? Как ще ги направя тези обороти? Но аз взех решение. И написах си молбата. Сега, друг ключов момент. Аз стартирах с пари на заем. Да, започнах с 250 лева, имах 100 и дадох 150 лева, 150 лева ми даде спонсора, за да започна. Нали, аз му казах: човек, аз съм, нали, читав съм, ще работя, искам го това нещо, помогни ми.
И защо го споделям това нещо? Върнах му парите след една година, защото нямах. Нали? Защо го споделям това нещо? Защото сега чувам хора, които ми казват: нямам пари, Денис. Денис, те са празници. Това, онова. Нали? Всичките неща, които минават. И веднага моя отговор е: нямаш мотивация. Нямаш мотивация. Въпросът никога не е в парите. Стартирах с пари на заем. Искаш нещо да кажеш ли, Роска? Да, искам да попитам, тъй като не искам да оставим хората с погрешно впечатление, въпросът е такъв. Тогава ти си имал възможността, имал ти е доверие този човек, той ти е дал пари на заем, което аз по принцип не го препоръчвам на никой от спонсорите, тъй като има и другия момент, нали, ти си един от редките примери, но в много от случаите хората може да се окажат несериозни, спонсора да им повярва, да даде на един или двама или на 5 човека пари на заем и после да се окаже, че не може да си вземе парите, това да го разочарова, оттам да приключи и с бизнеса, защото има всякакви примери. Но въпросът ми към теб е следния. Значи, ти от твоята страна не си мислил от тази позиция, нали, на това дали ще е удобно, дали е правилно или не. Но ако, да кажем, аз бях човека, нали, аз ще да ти откажа пари на заем, защото моя опит ми е показал, че това не работи. Не го препоръчвам, правил съм го, не са ми връщали парите и най-смешното е, че за някакви смешни пари, къси пари, хората са се разваляли за отношенията. Ако аз бях ти отказал парите на заем, но бях ти казал: аз мога да ти помогна с опита, с това да ти покажа бизнеса, да ти дам система за успех, как ще намериш парите, ще е твоя работа. Щеше ли това нещо тебе да те откаже или по-скоро щеше да търсиш друг вариант? Не, няма шанс да ме откаже. Аз просто поисках от него, защото ние бяхме приятели вече 5-6 години. В случая беше моя спонсор. Също не го толерирам това нещо. После ми се е появявало във времето като, нали, как да кажа, аз съм го направил, после ми се е появило и на мене в екипа надолу. Не е правилно, но такава беше ситуацията. И беше последните дни от месеца. Аз исках да започна, имаше там едни програми, които исках да фана. Викам: човек, довери ми се. Нали? И му казах: ако не си ти, аз пак ще ги намеря. Просто той беше под ръка. Написах си молбата и това беше 26 или и 7, не съм сигурен за датата, август 2020 година. Тогава имах 20 години вече, да, имах 20 години. И след около 2-3 дни имаше семинар в Велико Търново, където ти го водеше този семинар. И какво се случи там? Отново ключов момент. Отивам аз на семинара, ти беше спрял чисто новата класа отпреде, тък му тя бяха връчили. Имаше едно връчване на 19 Мерцедеса в София. И мене ме беше срам да дойда да се запозная с тебе и да се снимам с колата, да вляза, да я визуализирам. Нали, нещо, което правя сега с партньорите си. Когато ти им на тимбилдинг казвам: влез, снимай се, виж колата, виж себе си вътре. Дори да не е колата, нали, за мен беше това. Защото по това време аз карах една кола Audi A4, 95-та година. Аз съм 0-0. Колата ми беше на 23, аз си я купих на 18. Нали, това го има само в България. Купих си нова кола. Тъй ли коя година? Нова, ама за тебе, ти си пети собственик. Така, оттам нататък на семинара ти каза, ти беше в най-голям ръст тогава. Ти беше в най-голям ръст, екипа растеше, дохода съответно показа презентация, нали, видях как си живял. И аз си викам: аз съм останал без работа 3 пъти на 20 години. Тръгнал съм по един път, който ще ме направи наемен работник. А този човек тук с бизнес, който е оставил по това време с 30 000 лева на кредит, оставил е майка си без работа. Викам: щом той е поел пътя и се доверил на компанията, на продукта, на маркетинг плана, на всичко, аз ли съм човека, който ще каже дали това не става или става, или продукта, че е хубав и така нататък. И оттам вече взех решение да действам. Нали? Там взех решение да действам, имах пак едни моменти на... Много пъти съм искал да спра, всъщност, но това ще го споделя после. Имах пак един застой. Постигнах първите нива, имах застой на 9%, за който е запознат с маркетинг плана. На първите нива си постоях 6-7 месеца и винаги търсех контакта с тебе. И първата ми цел всъщност там беше младши менеджер, защото видях по събитията на екипа, че на ниво junior менеджер, или младши менеджер, имаме срещи с тебе. Това беше първата ми цел. Аз исках да се навра в успеха. Разбираш ли? За да стана успешен. Да изляза откъдето съм и да се навра в успеха. И станах младши менеджер след 7 месеца. Всъщност,
пак една интересна история. Когато станах на 9%, аз тогава имах 4 партньора в края на месеца и 3 от тях не си взеха пратките в следващия месец. Нали? Защото бяха с наложен платеж, защото ми бяха приятели, защото им имах доверие, не си ги платиха, ми нямам пари, ми нямам това. Карал съм се много с тях. Много съм се карал с хората, как нямаш пари, викам това ти е най-голямата мотивация, ти трябва да започнеш, защото никога няма да имаш. Това дали е било вярно или грешно, не знам. За мен тогава е било правилно. Скарал съм с хората, нали, но не се отказах, защото аз започнах месеца на минус оборот. И не се отказах. Това беше първият път, в който исках, но не се отказах. Значи ти си имал така наречения фал старт и от една страна започваш с големите амбиции, с големите мечти, още в началото живота те е тествал, което винаги се случва. Това, което казваме на хората, ние не го казваме, защото сме го прочели в книгите, а ние знаем, че когато решим да правим този бизнес, нали, тъй като има хора, които, както казах, мислят по-дълго време, други, както е било при мен, подписването на молбата и вземането на решението да правя бизнес съвпаднаха в един и същи ден, тъй като аз търсих този бизнес, ти си правил същото. Ти си търсил тази възможност при това, защото си знаел колко е силна позицията на този бизнес и какви възможности може да даде в живота ти. В същото време, обаче си имал и ограничаващи вярвания, че ще бъде трудно, че ти не знаеш как ще го постигнеш. Но от другата страна си имал амбицията, тъй като си видял, нали, че има човек, който е постигнал твоята мечта, да кажем, голямата визия. Нали, и това е била амбицията ти да се докоснеш до човека, от него, нали, да почерпиш опит, да имаш възможността, както се казва в повечето книги, нали, да се обградиш с успешни хора. Нали. Всички сме чели тези книги, в опита знаем, че твоя живот или това, което ти постига живота си, се равнява на 5 човека, с които ти общуваш най-често ежедневно. Така че ти си искал да влезнеш, както каза, при големия успех спрямо твоята визия и твоите мечти. В същото време си имал всичките предизвикателства. Това, което мене ме интересува в случая, защото ние няма да можем да разкажем абсолютно всичко, това е 3 години опит, но къде е ключовия момент? Кога постигна младши мениджър и кое ти помогна да стигнеш до там? Да. Значи младши мениджър постигнах, когато изгубих всички мостове зад себе си. Защото имаше един момент, в който аз пак си бях намерил работа. Нали, всички знаем, че в началото дохода не е вау, печелех 30 до 50 лева максимум на това ниво, с които почти си плащах само алоето за пиене. И имаше едно събитие в София, Power Day, голямо събитие и там пак ти беше човека. Те те наградиха вече за златен лидер пред всички. На това събитие аз трябваше да почивам от работа. И се бях разбрал с шефа да почивам и той ми каза няколко дни по-рано, Денис, ще трябва да дойдеш на работа. Викам, моля, нали, трябваше да почивам. И той вика, не, ще трябва да дойдеш, нали, защото нямаме хора, имаме много резервации. Викам, виж какво, утре ми е последния ден, защото беше 15-ти, да мога да си взема аванса, нали, той плащаше 15 и 30. И викам, виж, утре ми е последния ден, фърлих престилката и стръгнах. Дойдох на събитието, печелех 50 лева от телар, много трудно им беше тогава, наистина много трудно, карах се с майка ми на 20 години, нали, майка ми ме издържаше, тя ми плащаше сметките, нали, много трудно им беше, обаче имах визия там. И дойдох на събитието и следващия месец станах младши мениджър. Веднага. Следващия месец, като много действия тогава, пак отключих нещо, защото истината е, че, как да кажа, трябва да имаме масивни действия. Нали? До тогава действах, но плавничко, малко, защото знаех, че има нещо зад мене. Значи интересното тук е, че ти преди това колко месеца си действал преди това събитие? 5-6 месеца, 7, не си спомням. Да. Тъй като тук някои хора, нали, аз разпознавам в твоята история, нали, момента, в който много хора буквално имат си работата, тъй като този бизнес го започват като втора дейност, която когато имат време, когато им е удобно, когато им е кеф го правят, не на всяка цена, както ти каза, за 30-50 лева, нали, никой няма да има амбицията да обърне повече внимание. Но тук има един много ключов момент, който е важно, нали, да кажем. Тъй като на много хора действията им са определящи от факта колко пари печелят. Тук е важно да кажем, че ние започвайки този бизнес, ако
имаме работа, която ни носи дохода, с който покриваме по някакъв начин основните си разходи, но в крайна сметка сме в недостиг или пък може да имаме добри пари, но пък имаме недостиг не на пари, на време, или пък не си представяме целия си живот да бъдем наемни работници, въпреки че печелим добре, защото има различни примери. Твоя пример е такъв, но има хора, които да кажем печелят добре. Идеята на този бизнес тук е първо да кажем, че той като всеки друг бизнес и всяко едно нещо, в което нямаш работно време, нямаш определени действия, които трябва да направиш в тези 8 часа ежедневно, всеки ден, 160 часа минимум в месеца, за да получиш някаква сума. Разликата тук е, че човека може да работи 1 час на ден, което означава в целия месец 30 часа, което е много пъти по-малко от това, което ние даваме на работа. И в същото време, нали, да заложим това, че човека масово, започвайки този бизнес, той няма опит в бизнеса, той има някакви познания или пък има някаква нужда да ползва продукти или просто си е направил код, за да си потребява на заводските цени. Човека има нужда от време да изучи защо, да намери конкретната причина, защо той да успее, след което в последствие от действия, които многократно извършва, за да придобие някакви способности, да стане добър, да разбира този бизнес, вече това, което при теб се е случило, интересното, както и при много хора, ти си правил някакви действия, си циклил на някакво място, където парите са били крайно недостатъчни, но в един момент забележи колко е интересно. Значи не е възможно за няколко часа изведнъж да реализираш всички начина си на мислене да се промени вследствие на тези действия, които си правил в миналото. Но там, кое е щракнало? Най-интересното. Значи, ти действията при това си ги извършил, но там ти вече си имал някаква абсолютно конкретна причина за успех. Ти си бил на ножа е бил някакси вече опрян в гърлото или ясно и конкретно си решил, без да се чудиш. Аз ще направя това. И всичко, което ти не си го направил за тия 7 месеца, го прави за 1 месец и това съм го виждал в различни етапи в кариерата, нали, както се случи и сега. Нали? И затова е много важно да кажем, кое беше различното? Имаш ли някаква представа какво се промени там, нали? И накратко да обясниш, защо ти изведнъж прещрака и де-факто 9%, което за хората нищо не значи, но ти де-факто си постигнал резултат по 4 в рамките на 1 месец. Просто взех решение да направя младши менеджер. Взех истинско решение, защото преди това винаги съм знаел, че дори да продължа да печеля тези 50 лева, аз винаги имам основния доход на работа. Затова казвам, че изгорих мостовете назаде, защото това ми беше вече, нали, 3 пъти уволнен, 4-тия път сам напускам. И си казах, че това може да продължи да се завърта до края на живота ми, нали, няма нищо сигурно. И реших от 50 лева да скоча на 500 в младши менеджер, което пак не беше вау доход, но беше добре, да кажем, за стандарта, който имах, предвид, че нали, не бях ангажиран с сметки и с така нататък. Всички пари си бяха за мен, не живеех сам. И оттам пак имаше едно затишие, което беше 3 години. 2, защото нали, първата бях младши менеджер. 2 години младши менеджер. То значи затишие само, нали, да го обясним. Кое разбираш под затишие? Нали, направих, да кажем, за 20 на дни младши менеджер, така скока, и после за 2 години аз не мога да отлепя от там. Това имам предвид, от към резултат. Нали, аз никога не съм спирал да действам. Никога не съм спирал да говоря с хората с ентусиазъм. Друг е въпросът, че нали, говорех пълни тъпоти, обаче с ентусиазъм. Тук е много важно обаче да не заблуждаваме хората, защото ние трябва да знаем какво се случва. Нали, истината е, че за повечето хора това би било обезкуражаващо и много хора биха остали на заден план и най-вероятно биха просто дори се отказали, нали, или пък не биха обръщали внимание на този бизнес по-сериозно. Въпросът обаче е, че тъй като не знаят нашите зрители и партньори и кандидати, защото всякакви хора гледат наживо в момента около 35-40 души, това видео ще го гледат много хора, така или иначе, и по-късно офлайн. Истината е така, ти през това време създаваше нови партньори, регистрираше много често, обаче истината е, че ти толкова много беше завладян от това да постигаш нивата, че като че ли и мислиш, че не те интересуваха толкова хората какво ще постигнат. Някак си имаше ли някакъв момент повече на това, давай газ тук да се случват нещата, нали, да не си ги изчаквал да постигнат
някакви способности, Мгм. нали. От друга страна, мисля, така, представял ли се за нещо повече от това, което си бил? И кажи, сподели с хората нещо, което е ключово, нали, в крайна сметка. Предполагам си го съзнал. Да, им бях арогантен. Мислех си, че това, което съм направил на 20 години, бях един от най-младите, които са го постигнали, заедно с моя спонсор. И после се появяваха партньори в моя екип, които някои стартират заради продукта, други стартират да печелят допълнително 100-200 лева. Аз им вкарвах моите вярвания, моята визия, моите цели в тях. Аз исках да ги направя успешни, без те да искат. Това няма как да стане. Нали? И засилвах хората излишно. Но това, което се получаваше, е, че човека стартира и аз, понеже вече съм правил някакъв резултат, този резултат го материализирах през него. Нали, вдигам него на това ниво, оттам пък почвам да си вярвам, че човека има способностите, може да го направи, без да осъзнавам, че това е моя резултат. Това не е неговия резултат. Това е моя резултат през него. Нали? И после като пусна човека сам, и той приключва. И това нещо се случи 4 пъти. Отново, аз термина, който използваме, изгърмях хората. Нали? Значи, ти си през тези, нали, защото това е важно да се знае, през тези Да. 2 години ти си изградил 4 джуниор менеджера в твоята мрежа, И един менеджер даже. и един менеджер, които са изчезнали по-късно. Мгм. Да. Значи, ти си предал на тези хора твоите амбиции, въпреки че те не са били най-вероятно готови за това, изградил си вместо тях това ниво, Мгм. тъй като твой ентусиазъм, нали, е работил за тях, но през това време и веднъж ти не осъзнайки, че това е твой успех, си очаква от тях те пък после да поемат, нали, да вършат нещата така, както ти ги вършиш, за което Да. те не са били готови, след което ти следователно не си имал в тая мрежа хора, с които да направиш продължение и отново, още веднъж и още, защото си помислил, това не е човека, голяма работа да си ходи, ще изградя нов, после трети, четвърти и в крайна сметка обаче стигнахме до етапа, в който въпреки, че ти си имал възможността да присъстваш на лични обучения от мен, нали, от твоите лидери и знаеш много добре, нали, какъв е етапа, в крайна сметка какво се промени, това е много важно да споделиш. Какво се промени, кога се промени, за да може ти да направиш отново този скок, пак за много кратко време. Добре. Значи преди да го кажа, искам да споделя най-тежкия си период в бизнеса, за да мога да докосна възможно най-много хора и да покажа, че ако човек има визия, мечта, която да бъде цел, няма какво да го спре. Просто няма. Аз ще да те питам така или иначе за това, но ако прецениш, нека първо да споделиш това и после да минем към другия въпрос. Да, значи през тези 2 години, по принцип, нашите се разведоха. И тогава аз живеех с двамата си родители. В началото, говоря 21 вече, когато станах младши менеджер, в началото на тези две, в които стоях, нали, за да е ясно. Нашите се разведоха, защото това е нещо, което не съм споделял никъде. Знаят го 3-4 от най-близките ми хора. Защото баща ми имаше заболяване, което ще разкажа само в 2 думи, нали, психично заболяване, което супер тежко се отрази на цялото ни семейство. И си представете момента, в който аз презентирам всеки ден, нали, ще пропусна моментите, че лаптопа ми не му работеше, звука пращеше, човека ме пита, аз не го разбирам, викам, дай да ти звънна по телефона или ми пиши, ще отговоря. Микрофона ми не работеше, свързвах един такъв от тея старите в лаптопа ми е купен 2010, аз го ползвам 21. Това са малки моменти, обаче не съм се отказал. Нали? То се получава, аз презентирам и той стои до мене. Нали, представете си го това нещо. Всички сме чували по телевизията за такъв тип болни хора, по филмите сме гледали. Знаем за какво става дума. Няма да навлизам в подробности, защото е много тежко, обаче си представете как аз правя срещи. Ходим по болници, по полиции, по адвокати. Бързам да се прибера, излизам от съда, връщам се и правя групова среща на 20 човека. Никой не започва, затварям лаптопа и почвам да рева. Нали? Защото никой не е почнал. Добре, значи, гледай са. От една страна, живота личния супер тежък, от друга страна, хората, които не са го преживели и не могат да си представят със сигурност каква е болката, нали? Родителя да е, това е просто съкрушаващо.
Кое те е мотивирало през това време да продължаваш? Нали, 20 човека среща, никой не успява. В същото време родителят ти не е добре, твоите родители се карат, баща ти е психично болен, което наистина Всъщност, ужасно първо, нещо. чувам ли се добре, че ми насича малко? Да. Супер. Първо, цялата тази ситуация и история, тя ме направи арогантен. Защото аз с моя си проблем, нали, за мен той е огромен. За много хора може да е малък, окей. За мен е огромен. И се появява някой кандидат или партньор, човек, с който разговарям по темата ЕЛАР и той ми казва: о, аз нямам време. И когато знам какво съм преживял, аз му казвам: пич, как нямаш време? Нали, не му разказвам личната си история, обаче се държа арогантно с него. Или ми казва: нямам пари да започна. Викам: как нямаш пари? Ти идваш на среща с най-новия iPhone, струва 2000 лева и ми казваш, че нямаш 200 лева за бизнес. Нали? И това ме направи много арогантен. Аз знам, че това е факт. Това е факт. Обяснявах им: стоиш, спиш до обяд, вечер си пред телевизора, гледаш новини, нали, говорите си глупости с твоите приятели. Това беше грешно. Нищо, че беше вярно и факт. Хората не го разбираха по този начин. Но това, което ме държеше, беше визията. Първо, Росен май излезе от срещата. Добре, ще чакаме Росен да се върне. Връзката падна. Да, Тук съм, много се извинявам. Чувате ли ме? да, не те виждаме обаче и май трябва да ти върна хоста. Момент. Момент. Отново ли не ме виждате сега? Какво се случва? Не те виждаме пак. Защо така? Момент само. Ние продължили ли изслушването в Inspire? Показваме, че стримва в Inspire. Чувате ли ме? Не те чуваме. Чуваме те, но те виждаме. Интересно защо. Супер, виждаме те вече. Микрофона. Окей, сега виждате ме, нали? Да, супер. Окей. Извинявам се. Няма нищо да продължа. Това, което ме държеше, беше, пак казвам, голямата картина. Защото ако аз бях тук за 100 лева или за 500, дори до 1000 да кажем, ако аз съм тук за 1000 лева, при първата трудност аз мога да спра. Защото 1000 лева мога да печеля и на работа. Даже много повече. Нали? И е по-лесно да спра с бизнеса, да се откажа заради тези трудности и да отида да печеля 2000 на работа. Но ако аз съм тук за 10 000, за по-голямото жилище, за по-добрата кола, за по-добрия лайфстайл, за пътуванията нали, по 10 пъти в годината да пътувам на различни дестинации. Не по един път за 7 дни в българското Черноморие, защото шефа не ме е пуснал повече или защото нямам финансите. Говоря за голямата картина, за свободата, за визията. Визия. Това е думата, която ме държи мене в бизнеса. И когато, нали, ако нашата цел е тук, ние виждаме примерно е така. Ако нашата цел е голяма и се появи мъничкия проблем, ние продължаваме да виждаме целта, защото тя е по-голяма от проблема. Ама ако нашия проблем скри целта, ако тя е малка и нашия проблем вече я скрива, ние ще спрем. На това уча партньорите си и това е най-важното нещо. Визия. И всъщност по това време, това, което ме мотивираше много, беше малката ми сестричка. Защото аз на 20 години трябваше да стана нейн родител. Съответно, нали, когато нашите се разделиха, нямаше как баща ми по някакъв начин да полага грижи за нея. Аз трябваше да стана нейн родител. В бъдеще да й бъда баща, да й бъда батко и така нататък. Нали, отделно, че имахме апартамент на кредит, който вноската му е, мисля, че около 400 лева, която вноска кой щеше да плаща? Аз. Нали? Най-вероятно нямаше да живея даже в това жилище. Нещата са много, но думата е една. И тя е визия. Много е ценно това, което споделяш, защото
Това, което съм чувал от тебе, нали, ти много често си казал, аз нямам план Б. Нали, чувал съм хора, разбира се, го казват, обаче само като думи. Какво означава нямам план Б? Винаги човек има план Б, ако той се откаже от мечтите си. Ти просто, въпреки че живота ти е поставил на, как да кажа, буквално на колене в тези различни моменти, които си изживял тогава, лични проблеми, в същото време трудности в бизнеса, безпаричие, представата за това, ако ти не успееш в LR един ден, по какъв начин ще успяваш? Какво ще се случи? Как ще се справиш с това, че ти трябва да бъдеш бащата, трябва да бъдеш брата, трябва да бъдеш човека, на който, както се казва, главата на семейството, на място на баща си. И в същото време, ако трябва това да го постигаш като наемен работник, ти не си виждал тази перспектива. Затова си нямал, предполагам, и план Б. И си продължил напред. Да, другия вариант беше друг бизнес, но там вече, нали, минусите за мен са много и най-големия е стреса. Трябва да сме там от сутрин до вечер, да изтеглим кредит, да поемем рискове, да се занимаваме с проблемите на нашите работници, те също имат семейства. Не исках това нещо. Затова избрах мрежовия маркетинг. И трудностите са много. Аз, може би, 2 часа няма ми стигна да разказвам. Нали, имам ситуация, в която отивам на среща. Това е когато бях напуснал работа. Още не бях станал младши менеджер. Отивам на среща с мой партньор на живо. Аз, той и негов приятел. И идва сметката и аз бъркам от джоба и имам 50 стотинки. И не мога да сплатя чая. Нали, винаги пиех или чай, или кафе. Защото бяха долу-горе 2 лева. Където и да седнем 2 лева. Или чай, или кафе. Имах 50 стотинки. Тоест аз в предните дни, като съм пил чайове по живите срещи, съм си изхарчил парите и имам 3-4 дни, докато ми преведат бонуса по сметката, който е 50 лева. Нали? Да, ама с 50 лева аз 10 дни ще ходя и ще правя срещи. Имах големия плюс да не плащам сметки, пак казвам, вкъщи. Да не, нали, давам пари за храна. Всичко, което печелех, си отиваше за мене. И това беше уникален срам, нали, аз му пиша на месенджера, човек, плати ми чая, нали, защото нямам пари. Обаче не съм се отказал. Можех да спра. Да кажа, аз не печеля нищо от телар. Имал съм моменти на групови презентации вечер с мои близки приятелки, където отивам да покажа продукти вечер с чантата Aloe Vera и те ми казват, Денис, дай да останем да хапнем. Викам, не. Вкъщи майка ми е сготвила и ма чака. Дали е така? Просто нямам пари. Хапвам преди срещата на живо на бързо вкъщи, отивам, пия едно чайче или сокче или кафе, максимум 2-3 лева. Това беше. Показвам продуктите, те ми се смеят, казват ми, че не искат, казват ми, че това са глупости и аз ги оставям да си вечерят. Те още са ми приятелки. Нали? Не си развалям отношенията с такива хора и това е моят съвет. Тези хора винаги ще ви останат приятели. Това, че не са с вас в бизнеса, не правете моята грешка. Аз си мислех, че всеки трябва да тръгне с мен и да успява. Но пък това беше хубаво, нали, защото разказах на всички, без да ги преценявам. Това, че ми се смяха е тяхна грешка. И така, по този начин, много, много ситуации имам едно момиче, където аз вървях 30 минути вечерта, защото я чаках да свърши работа в 11 часа, съм правил жива среща на кафе във Варна, нямаше автобуси, нямах пари за такси, тогава живеех сам във Варна, да отида да й разкажа, потен, ама жега, аз съм с една риска, нали, уж ленена да не се изпотия, потен съм, нали, както и да е парфюма си го нося с мене, пръскам, сядам, 3 часа тя стои така, има гледа и накрая вика, Денис, вика, дай каталога да си избера нещо и ще звънна утре. Тоя каталог още не съм го видял. 2 години. Да. Нали? Обаче затова казвам, говорех пълни глупости, обаче с ентусиазъм. Така, значи тук има нещо ключово, тъй като много хора могат да останат с впечатление, че този бизнес е много труден, нали? Въпреки че човек влага невероятни усилия и така нататък, много трудно и много време няма за да успее. Истината е, че има хора, които успяват на шега, успяват с много повече лекота и така нататък, тъй като всеки има някаква различен път, различна карма. И дори и Денис ме е питал много пъти, нали, няма да споменавам примери, има хора, които имат много по-бързи успехи, в същото време той
нали, те не го превъзхождат по умения. Той може да прави всичко, наистина, буквално може да прави всичко. Аз също съм си задавал така много въпроси в миналото. Как така той е на по-високо ниво от мен, изкарва повече пари, пък същото време, като го слушам как презентира, аз съм много по-добър и така нататък. Истината е, че всеки има своя собствен път. Бизнеса, може би, за Денис е бил труден от гледна точка на това, че той е бил много обременен. Нали? Тук искам да направим един много прост и лек бърз анализ. Той е бил много обременен, когато е правил бизнеса. Обременен първо с това, че е живел в една много тежка среда. Нали? Той спомена част от трудностите, но всъщност му е било трудно и няма нужда да изпадаме в повече подробности, защото всеки има своите грижи, лични грижи, които те са извън бизнеса. Той е успявал да намери начин да се капсулова и да продължава да върви напред заради това, което той се е представил, че ще постигне един ден. И в същото време, да, бил е арогантен. Защо? Ами аз ще ви кажа от личен опит, нали? Тъй като всички, които ме познават, 15 години правят този бизнес и в един етап ние ставаме арогантни към хората. Защо? Защото през една огромна част от времето ние се съобразяваме с тях, с техните нужди, с техните прищявки, с техните обиди към бизнеса, към това, че нали, едва ли не те да бъдат себе си в това, което вярват, а в същото време ние да бъдем деликатни, да бъдем професионалисти, да се опитваме да не ги обиждаме. Но Денис, имайки този живот, виждайки отсреща хората, които са му изтъквали техните причини, той просто не се е затворил устата да каже да, така е, прав си и всичко останало, защото той е виждал каква е истината и си е споделял на хората. Аз също съм го правил в миналото. Не знам дали това е етап на арогантност, може би е така, но в същото време това е един етап, в който той е намирал начина да изкара силата от себе си, защото той не е имал друг избор. Нали? Неговия избор е бил добре, окей, ти ще ми кажеш това, ти ще ми кажеш другото, аз въпреки всичко ще успея. Ще ходя пеша 3 часа, ще се изпотя целия, ще направя тази среща, ти ще вземеш каталога, нищо няма да си поръчаш, аз ще продължа напред. Ти ще станеш джуниор менеджер, ще ми обещаеш, че ще действа напред и нагоре, после ще се окаже, че си ме излагал, обаче аз въпреки всичко ще продължа напред. И нали всичко до това, през това време е изграждал неговия характер, защото, уважаеми партньори и кандидати, истината е, че това е едно момче, което е било на 20 години. Нали? Няма какво да си говорим. Тук не става въпрос. Има силни характери, нали, на тази възраст. Но в крайна сметка, кой да му се довери толкова за бизнес? На 20 години колко пък да е успешен? Изкарвал 50 лева, 100 лева, 200 лева, 500 лева. Това не е нещо, което може да вдъхнови хората. Нали? Ние именно това нещо трябва да осъзнаем. Трябва да осъзнаем, че всеки от нас има своя път. Нали? Някои много по-бързо ще постигнат резултати, обаче те са обременени от това, че разсъждават и мислят. Какво ще кажат хората, ама да не ми се пресмеят хората, ама сега хората еди, какво си хората и така нататък. Но този човек, хората в един момент, те са му били просто като върви през тях и все едно част от пътя, докато намери подходящите. И в крайна сметка той е изградил характера си и е променил нещо в себе си. Денис, ти направи някаква промяна, тъй като наистина ние до момента говорихме за трудности в бизнеса, за твоите предизвикателства. Ние разбрахме, че на твое място повечето хора на твоята възраст и не само, на всяка една възраст, биха се отказали от този бизнес не заради това, че бизнеса не работи, а заради това, че те не са успели. Защото бизнеса, ако не работеше, нямаше да има хора, които печелят и по 200 и по 250 хиляди евро на месец. В България няма такива, но ти познаваш тези хора и си виждал такива хора. Така че на България има хора, които печелят 5-цифрени суми, което също е достатъчно в лева, като пример за теб, ти си го видял това нещо. Сега, истината обаче е, че ти нещо си променил. И аз мисля, че е важно да кажем, нали, на хората, които ще гледат това интервю. Какво се промени в теб, въпреки че успеха не беше дошъл за теб, все още нямаше тая сума, нали? Ти миналия месец влезна в квалификация вече за 2000 лева на месец. Нещо се промени. Какво беше то? Можеш ли да кажеш? Много добре знам. Това беше момента, в който, значи аз през целия този път, аз отказвах да ходя на работа, даже на някои хора не ги разбирах как може те да им харесва да го правят това нещо. Обаче ми се наложи в един момент аз пак да се върна на работа. Съответно, сегашната ми работа, която е като крупиер в Пловдив, в казино съм.
И много ме беше срам хората да знаят, че аз работя. Ето, това е егото. Как аз ще говоря за бизнес, пък работя? И тогава множество разговори с тебе, с Ния, с други лидери от България. И те ми казаха, човек, това е най-голямата ти сила. Ти работиш по 12 часа, ходиш нощем, нали, през нощта, нали, 2 на 2, ако съм примерно 2 нощи съм на работа, после едва се наспивам и пак намираш време. И казаха, излез в социалните мрежи, излез пред приятелите си, пред всички, кажи, аз работя, не ми харесва, обаче имам начина, имам визията и го правя. И момента, в който аз допуснах това нещо в живота си, беше момента, в който нещата почнаха да ми се случват. Защото ако човека е тук долу, да кажем, той ходи на работа, има някакви, нали, доходи така. И аз съм тук горе, аз реално не съм горе, защото аз съм при него, ама аз си мисля, че съм горе, той не може да се свържи с мен по никакъв начин. Защото аз му влизам, ти ли бе, това, онова. Слизам долу и казвам, виж, аз съм същия като теб. Аз също работя. На мен също не ми харесва. Обаче имам начина. Ела да го направим заедно. Именно това смирение в социалните мрежи, пък и на живо, ми доведе хората. Защото с които да го направим. Нали? Защото хората, аз в началото си мислех, че те нямат цели, нямат мечти, са се отказали и са се предали. Обаче не е така. Те имат. Просто не се свързват по никакъв начин с мен. И започнах да работя именно през тая болка, която аз криех. Не знам, защото ме беше срам ли, защото ми беше кофти ли, не знам, просто я криех. Признах си болката, признах си, че работя, признах си, че изкарвам 500 лева, въпреки че в социалните мрежи бях мултимилионер, нали, на снимки и така нататък. Ти го знаеш това нещо. Признах си го и хората почнаха да се свързват с мене. И така, лека по лека, нещата започнаха да се случват. Добре. Значи, ако можем да така дадем на хората, тъй като имате възможност да зададете и вашите въпроси, аз наблюдавам в момента на живо, ако някой иска нещо да пита Денис. Значи аз искам, ако може да им дадеш някакъв съвет, например, колко време ти отделяш средно на ден или пък, нали, дните, в които ти работиш, най-вероятно нямаш възможност. Имаш ли някакъв тип програма, имаш ли някакъв тип стъпки, нещо основно, което правиш, за да привличаш тия хора в екипа ти? Да, ами да, имам програма всъщност. Първо на мен графика в казиното ми излиза в началото на месеца. Той се сменя по няколко пъти, да кажем, на месец, защото излизат ангажименти на другите, но имам някакъв скелет, нали, долу-горе, в който мога да варирам. Правя си програма, опитвам да я правя предния ден за следващия, но понякога ми е трудно, признавам си, защото аз се прибирам от нощна смяна, опитвам да поспя да кажем до обяд и след обяд да работя, но някой път ставам, спирам алармата, спи ми се, нали, тогава не ги мисля трезво нещата, успивам се, примерно вчера бях след нощна смяна, станах в 4 часа след обяд, плана беше да стана към 12. Нали, опитвам се да го правя това нещо, тепърва ще го изградя, но долу-горе мога да го, нали, да следвам някакъв план. Като някакви стъпки, които имаш на действие, нали, за привличане, нали, в социални мрежи, нали, някакви обикновени стъпки, които следваш. То е ясно, че нали, някой път ти е трудно, не си наспан и така нататък, но стъпките кои са обикновено? Да. Ами, значи, стъпките са следните. Аз гледам да подготвям видеята предварително вкъщи, когато почивам и след това опитвам да ги насрочвам, за да се качват сами. Защото ако трябва да снимам всеки ден по едно видео или по две, ми е по-трудно, отколкото да снимам един ден 10 видеа и да имам за 5 дни. Опитвам се, когато почивам от казиното, да си нареждам срещите, разговорите с партньори, с хора и така нататък. А когато съм на работа, в почивките аз работя час и половина, 5 минути почивам. Нали, друг е въпросът, че аз си ги правя до 10 откарвам, ама както и да е. Така съм избрал. В тези 5-10 минутки аз провеждам някой път телефонни разговори, връщам на съобщения, нали, спестявам си от кафето, спестявам си от това да се чуя с Ния, да кажем, спестявам си от закуската, от вечерята, връщам в къщи разговори и срещи, които трябва да влезем на камера или пък живи такива. На работа в почивките опитвам телефонни разговори, гласови съобщения пускам и опитвам да подготвям всичко предварително. Вечер гледам да чета книги, някой път не е трудно, просто защото ако го правя през деня, нали, предпочитам през деня да върша нещо, което ангажира и други хора, имам предвид срещи. Защото вечер е по-добре да чета в 11 часа, колкото да направя среща с някой друг. Нали.
Имаш ли цел да правиш определен брой, да кажем, бизнес презентации или пък представяния някакви за продукта или за аутошип програмите, нещо такова? Поставяш ли си като цел? Да, по принцип имам цел всеки ден да разказвам поне на един човек бизнеса. Добре. Оттам нататък вече аз поделям за продукта в социалните мрежи, за това нещо, за продуктите или за програмата здраве, нямам конкретна цел. Опитвам след разговор за бизнес, ако човека не иска, което е нормално, не да му кажа да си гледа работата и да ходи да сбъдва мечтите на шефа, да му кажа, окей, интересува ли те как да ползваш по-качествени продукти, по-готини на заводска цена? Нещо, което правиш от магазина, обаче ти взимат надценката, нали, хора по веригата. И по този начин от бизнес кандидат го превръщам в клиент вече. Един разговор, който правиш за бизнес или пък представяш възможността човека да си открие код, колко време продължава? Различно. Средно? И средно между 15 и 30 минути. Окей. Понякога си позволявам да го правя и по телефона. Нали, не е така да му споделям презентации, слайдове и така нататък. Окей. В това забързано ежедневие нормално е понякога да го правим бридно, без да показваме. Окей. Още веднъж казвам, тъй като имаме още малко време, сигурно около 5 минути, за да приключим 1 час общо това интервю. Ако вие имате въпроси, партньори или кандидати към този човек, който пак казваме, нали, не искам да останете с впечатление, че това е един бизнес, който се случва по ето сега, какво става. Имаме две гледни точки. Нали. Един тип хора слушат и си казват, леле, значи, аз сега трябва да работя. То човек всяка една почивка, дори 5-10 минути, които има, той инвестира в бизнеса си. После като се прибира, чете книги, понякога няма време сигурно за приятелката си, толкова му е труден живота, едва ли не някой, нали, човека, който не разбира посланието на Денис, може да остане с впечатлението, че това е нещо много трудно и не е за него и най-вероятно ще бъде прав. Другия тип хора ще се преродят, ще изпитат едно уникално вътрешно чувство и мотивация, защото виждайки едно момче, което е супер ангажирано, което е на работа, в която много от хората ще се почувстват добре, да, кофти енергия, нали, в хазарта, много е неприятно, нали, корпет са не споделяли, хората там са много агресивни, псуват ги, така нататък, няма да изпадам подробности, обаче изкарва едни доста прилични пари, да кажем в случая, според неговите нужди или нуждите на повечето хора на неговите години, и биха си били добре, окей, достатъчно, свободното време, ще си ходят някъде, ще си правят някакви неща други и ще си работят тая работа. Но това момче, той работи работата си, само за да може да си плаща разходите, докато LR не стане основната му дейност. И той е наясно, че като всяко друго нещо, работата с LR е работа с LR. Бизнеса с LR е бизнес. Нали? Тук някои хора остават с впечатлението, имам чувството, нали, тъй като ако не се представя правилно тази възможност, нали, че ние тук, видиш, нищо почти не правим, обаче изкарваме едни пари. Да, имам в мрежата хора, които изкарват по 100, 200, 300 лева пасивни доходи буквално, просто си ползват продуктите, дали са възможност на някои техни приятели, техните приятели на други, тая мрежа си прави ни 2-3 хиляди оборот. Имам такива хора, които от години си вземат ини 2-300 лева, някои повече, с едни почти никакви действия, буквално ако им се наложи 1-2 пъти или 5 пъти да се обарят за някакви промоции, да напомнят нещо подобно. В случая обаче, нали, визията на това момче, Денис, е той един ден да постигне пасивен доход, обаче не пасивен доход от 100-200 лева, нали, или 300 лева. Той иска да постигне един доход, който е голям, нали, който е 5-цифрена сума и за този доход той ще трябва да работи и той ще работи здраво, защото няма да се случи по друг начин. Нали. Тук няма да се залъгваме и няма да си говори неща, които не са верни. И той много добре го знае. Въпросът е, че неговата основна цел в момента е тези часове, които той отделя в казиното. Колко часа са месечно, Денис? Около 160. 160 часа, той да ги освободи и да достигне дохода, който, както каза Денис, в момента печелиш там като крупие? 1700 лева. Да, 1700 лева, значи нивото, на което той е постигнал, вече му дава възможността той да
уволни шефа си и да му стисне ръката и да си освободи тези 160 часа, което, нали, една част от хората ще кажат, даре, ама то тук сега дали ще продължи, рисково е. Има случаи, в които хората постигат ниво, после правят стъпка назад, нали, тук. Това е като всяко едно друго нещо и в живота, и навсякъде. Нали. И ако ние действаме от страха, да, хората могат да изберат, има такива хора в екипа, има такива хора въобще изцяло в бизнеса, които за тях Елар, каквато и да е сумата, е една допълнителна сума, която им дава спокойствие и свобода, и вие може да изберете точно това да направите, да постигнете, да имате спокойствието, но пак да отделяте регулярно едно време, примерно средно 50 на часа на месец, което е постижимо за всеки един човек, без значение каква му е работата. Това, което прави Денис прави всичко възможно, времето, в което той е във форма и се чувства добре, нали, когато е наспан, отпочинал, той да използва максимално това време, за да прави някакви действия, които ще му донесат един резултат по-късно. Част от действията са той да създава, започва, днеска решава, прави няколко видеа, записва ги и после ги качва в TikTok и в другите социални мрежи. Оттам нататък всеки един момент, който е възможно, той общува чати или общува по телефона, за да може да обгрижва хората, които имат интерес върху тези теми, които той засяга онлайн. Оттам нататък, разбира се, ти по някакъв начин работиш с твоите партньори, нали? Помагаш им най-вероятно, партньорите в екипа ти. Да, помагам на ангажираните партньори, които имат цели, и всъщност тук е момента, даже може да седнеш до мене Ния, да благодаря на Ния. Защото ако, и ще моля да се покаже тук, нали, тя ще има нейния момент, който ще се покаже личната история, но все пак ние сме двама. И тя е много важна част от моя успех, въпреки че през тези 3 години аз съм бил сам, дочакал съм момента, работил съм, било ми е тъпо всички тези неща. Тя е човека, който супер много ми помага. Тя е най-ангажираният ми партньор. След нея има други, които могат също да повторят резултатите, но тя много ми помага. И това е много важно, и съветвам всички, които сте под една или друга форма заедно в бизнеса като двойки. Правете го заедно. Правете го заедно. Ние в трудностите сме заедно. В щастието пак сме заедно. Някой път аз съм в трудност, тя е в щастие, нали? Друг път е наобратно. Обаче за мен беше важно да намеря бизнес, в който да мога да, как да кажа, нали, всички знаем, за мен Елар е живот. Нали, той не е бизнес. Не знам как да го определя. Аз живея Елар. Защото повечето хора, включая и моите родители, това, което съм видял, те се прибират от работа, почват да се споделят, единия за неговата работа, другия за неговата, трудности, проблеми, шефа и така нататък. Докато ние сме заедно. Ние сме заедно, ние говорим за Елар, ние правим Елар, ние си лягаме, ставаме с Елар, държим се отговорни. И тя е човека, който супер много ми помага. Аз нямаше как да не й благодаря пред всички, нали, за това нещо. Защото... Да, кажи. Защото за всички е ясно, че тя е в моя екип. Но това е единствения бизнес, в който ти помагаш на хората да успяват, и по този начин успяваш ти. За мен това беше също ключово, и това е 12 бонуса ли има Елар, Роска, или 11? Минимум вече са 12, да. 12, да. Значи това е 13-тия бонус, който не го пише в маркетинг плана. Нали? И много хора са срещнали човека тук, и затова исках да й благодаря пред всички. Браво, супер. Значи аз днес няма да й задам въпроси на нея, защото аз искам на нея да й дам специално време, тъй като тя е много ключов кадър. Ние сме си говорили, тя е момиче на такава възраст, която, нали, ще има своето лично време, и ние сме го предвидели това, така че ще оставим тази приятна изненада за следващ път. Но аз искам също да благодаря и на нея, и на теб за това, че вие сте примера за новото поколение. Нали, тъй като много хора винаги, част от старото поколение, говорят как следващото поколение децата стават все по-зле. Нали, чувал съм го за нашето поколение говори много за следващото поколение, което идва и така нататък. Истината е, че наистина от гледната точка на старото поколение, при новото поколение настъпват, има такива моменти. Всеки минава през някакъв етап. Аз няма да забравя как във времето, в което аз бях студент, всички през това време правиха партии, пиеха, излизаха, не учиха, и аз тогава пък много учих, пък в същото време, нали, си минах моят етап, когато бях тинейджърските години, имах една година
в която си бягах от часове, нали, не учих и така нататък, нали, което не ме прави, как да кажа, кофти поколение. Нали. Просто това е някакъв етап в израстването на всеки един от нас. Вие в този случай, нали, ние, особено на тая възраст, която се все още е ученичка, нейните връстнички, повечето, 99%, въобще не им е накъла да прави това, което тя прави. Така че тя ще разкаже своята история. Но тук поучителното нещо е, че ти си намерил нещо уникално, но ти си го търсил. Нали? Тук искаме това нещо да го наблегнем, защото много хора не го търсят това нещо. Допуснал си го да се случи, защото пък има хора, които го търсят, обаче пък те го налагат. Аз разбирам много добре, че това също е много трудно и няма как да се случи. И ти си щастливец, който не се е отказал, който е минал през много трудности, да намериш партньора до себе си, който да бъде силен, да има избор, заедно да си предавате силата, нали, един на друг в моментите, които се чувствате слаби. И това е наистина привилегия, това е самата истина. Давам последен шанс за въпросите, тъй като виждам, че все още има 25 души, които гледат на живо. Вече повече от час сме тук. Можем да продължим темата, но няма да го направим, защото ние казахме доста неща, просто ще направим едно обобщение. И през това време, докато аз правя обобщението, ако някой зададе въпрос, с удоволствие ще му отговорим. Ако не, ще приключим тази среща с много любов към всеки, който гледа на живо и по-късно ще гледа на запис. Така, значи това, което е ключовото в този бизнес. Първо, ние трябва да имаме решение. Ние трябва да решим категорично, че ние искаме да успеем. Какъв да бъде нашия успех? Дали това ще бъде нашата ипотека, нали? Защото на много хора им тежи ипотеката. Или пък това ще бъде някакъв друг разход, нали, който е задължителен и който ни тежи. Дали това ще бъде дохода, който не ни достига, нали, в бюджета за почивки или пък за един по-добър лайфстайл, нали, по-високо ниво. Дали това ще бъде мечтата да бъдем независими от нашия работодател, да бъдем така наречените свободни хора, които сами да определят колко да работят, кога да работят, откъде да работят, с кого да работят, нали? За да може обаче да достигнат вече до тая висша форма на свобода, защото ние имаме свободата на избор, но за да постигнем свободата на пасивните доходи, на високите доходи, ние трябва да платим цена и всички го знаем. Така, какъвто и да е нашия избор, ние трябва да го решим и да го изберем. Оттам нататък да тръгнем по пътя, без да очакваме, че нашия път, видиш ли, ние сме решили и в един момент, че ни се отворят едни врати и нещата ще станат толкова лесни и прекрасни. Те въобще са чакали нас през цялото време да се случат. Не е така. Ще има предизвикателства, ще има перипетии, при някои повече, при други по-малко. Обаче въпросът е на решение. Това, което Денис каза много пъти. Оттам силата да не се отказваме, защото ако това е допълнителна дейност, ние имаме достатъчно време да изградим, да бъдем обаче сериозни и да вървим по стъпките. Другото нещо, това е да си изградим някакво работно време. Системата има, работата, стъпките можете да ги изкоментирате с вашия лидер и разбира се да ги следвате, но вие трябва да си изградите някакво работно време. И някакви определени стъпки, някакви определени действия, които да правите ежедневно или във времето, в което вие можете да го правите това нещо, колкото и да било часове. Оттам нататък е въпрос на време, благодарение на подкрепата на системата, на лидерите, вие да постигнете вашия успех. Аз искам наистина да благодаря на Денис за това, че това е един човек, който не се отказва. Денис, ти постигна първата по-голяма стъпка, 2000 лева доход на месец. От тук нататък аз искам да кажа, че дохода във вашето домакинство, семейство, макар че не сте семейни, нали, вие сте млади, нямате браки и така нататък, но вие живеете на такива начала, което е по-важното в случая. Вашия доход, общия от ЛР, може да бъде много добър доход, нали, защото нашия бизнес позволява, ако в случая постигайки твоята дама 2000 лева доход 21%, което е нейната цел, и твоя доход да бъде минимум толкова, вашия общ доход може да бъде 4000 лева, което са едни доста добри пари за хора на вашата възраст, които няма да имат работно време и ще имат цялата перспектива в живота си напред да се развиват. Така че благодарение на нашата програма Fast Track, която е цел, нали, на амбициозни
хора, вие имате тази възможност и днес тук няма да обясняваме как се случва това, но всеки, който гледа това видео, има възможност да се свържи с вас, да ви попита, да му разясните, да му покажете и разбира се, да се възползва от тази привилегия, както вие сте го постигнали и много други хора в нашия екип Inspire, които разбира се имат тази цел. Така че, според мен, аз ви подкрепям, аз вярвам в вас, аз виждам вашия успех, аз знам ти през какво премина, виждам твоята трансформация, поздравявам те лично. Затова желая ти да си на първо място много здрав, ти да продължиш да имаш тази стабилна психика и да я надграждаш и в партньорство с нея да вървите напред и да помогнете на много хора във вашата мрежа да постигнат успехите, които вие сте постигнали, защото вие вече знаете как да го направите. Благодаря ти още веднъж много за това време. Благодаря на всички зрители, които бяха в по-голямата част от времето, повече от 35 души. Бъдете здрави, пожелавам ви да вярвате в себе си, никога не се отказвайте от мечтите си, винаги продължавате да вървите напред. И последните думи, разбира се, давам на Денис, след което ще приключим тази среща. Денис, заповядай да завършиш това излъчване на живо. Благодаря ти, Роска. Искам да кажа няколко думи. Аз знаех, че ще бъде трудно, когато започнах. Аз знаех, че няма лесно. Обаче, също така знаех, че в живота няма лесно. Нали? И аз имах два пътя. И двата бяха трудни. Да избера пътя на наемника и да ми бъде трудно, това не знам как става, и да ми бъде трудно, или да избера пътя на предприемача и пак да ми бъде трудно. Само, че наемника ще му е трудно 45 години. Предприемача може да му е трудно 5, 10, после ще бъде лесно както за него, докато изгради бизнеса или системата, която да му носи тези доходи и живота, защото нали, парите са средство, с което да си купим живота, който искаме, и пътешествията и всички неща. Ще му бъде трудно 5 или 10 години, после ще му бъде добре, както и за неговите деца. И това нещо аз го знаех. Не съм го прочел, просто го знаех. И после един от нашите гръцки лидери, Зисис Ахладас, когато го видяхме на живо, той каза: People, you have two choices. Work hard for money or live hard without money. И аз Което да го кажеш. Yes, което на български означава нали, работи здраво за пари или живей трудно без пари. Но на английски звучи по друг начин. И там вече си казах yes. Прекъсваш ми. И ти избра да работиш здраво, за да имаш повече пари, а не за да ти бъде трудно в недостига. Да. Добре, последни думи. Заповядай последни думи да приключим тази среща. Работете за мечтите си. И всеки, който ви казва, че че не можете да постигнете нещо или че вашите цели са непостижими, това е защото той си мисли това заради неговите вярвания, какво той може да постигне. Окей. Успех напред и нагоре на всички. Благодаря още веднъж, Денис. Пожелавам ти все по-големи върхове, както и на всеки един, който има тази цел. Прекрасна вечер на всички. Благодаря за това, че бяхме заедно. Лека вечер и аз благодаря на всички.